Я съждам само тази гума леко трябва да ги наглади. Аз къде лече съм тия дъски? Уж! Да. Дай камерата си. Побърка леко, защото тук съм. Да, той не може да рисува. Дай. Дай. Чакай. Добре. Чай на пауър. Ама чакай, дай малко на такова. Няма да запекарам. Брат, виж къде се набил. Ти не си го усетил, защото си минал точно. Тия мравки са, сигурно са чучулапни. Са станали едно цяло скоро тия мравки. Да мислиш, че си много катера. Чему? Върта, папа, върта. Мерси, Борка. Аз да. Идите за Фейсбук, пари правил. Чува, гаври. Ще мине ли? Ще мине. Към го стъпа, предно. Още! Още малко, готово!